бях поканен от господин кмета, за което приех поканата, тъй като се познаваме от доста време. Всички тия проблеми, които видяхте тук, са в голямата част разрешени с едно съвместно сътрудничество между новата управа и компании, които се занимават с усвояване на еврофондовете, тъй като по-голямата част от тези неща се финансират с европейски програми. От може би 3-4 години господин кмета знае, моят екип е около 600-700 човека, направили сме доста проекти в България, познават ни всички и сме коментирали различни неща и аз приех на драго сърце да дойда пред вас да декларирам, че компанията, която аз управлявам, екипа целият моя, който е, и тези хора, които той предлага като екип, с които аз също се познавам, тук виждам и доста познати физиономи, можем действително да реализираме тази малка част, която Георги показа. Има доста неща, които все още са в процес на изработване, но единственото разрешение на вашите проблеми са по-голямата част. Е личната инициатива на господин кмета, която той декларира вече 4-та година, правилният му подбор на екип, който правилно го е кръстил ние, и от тук нататък с малка наша помощ и всеотдайност, мисля, че община Божурище може да изглежда точно така, както всеки един от вас си мечтае, да бъде сигурна, да бъде чиста, да бъде осветена, да бъде асфалтирана, канализирана и всеки един от вас да се гордее и да му е приятно да живее в този град. Аз сега ще помоля само, защото не виждам, от деве като идвах си купих едно кафе. И понеже тук виждам, че има послание на края на говоренето, аз за това връщам, ще прочета какво ми се падна в кафето. Понякога сърцето вижда това, което е невидимо за очите. Пожелавам